каза, че няма да отсечаваш, защо каза, за би един шамар, после ме удари пак и каза, ако кажеш на някого този път, ще те направи цялата в кръг тук пред всички ти. Даже аз имам един свидетел, моята приятелка, която единствено ме защитава. Тя се казва Виси на 16 и тя винаги ме защитава и това аз вечер лягам при нея да спа, защото много ме е страх, че ляли ги надела да не ми направят някакъв номер. Вики, я ми разкажи ви как приятелите на другите момичета идват вечер и ги вземат и някой път даже не са прибират и вечер. Това става само с Джейлян. Ти ни се прибират вечер и даже с нощи на наказаха с различни наказания. Обаче Джейлян каза, че тяла да ходи на църква събота и неделя и това обаче тя не отиде, тя няма да ходи на църква, ще ходи се вижда с приятеля си, при положение, че ги забраниха. Обаче висито и на висито и най-единствена вечер е позволен да се прибира вкъщи и това и ние наказаха да ни ходи и тя сега не може да излезе никъде, освен в двора. И с приятеля си не може да се вижда. С нощи се обади на Дарина Николова и Дарина Николова и позволи. За храната ни ги носи един бус. И там има суп и такива работи, неща, които аз ми харесвам. И в повечето пъти ни ям. Пък и в повечето пъти ме е страх да седна на една маса с другите, с Джейлян и Геновела, защото други маси свободни няма и как няма как там да седна. И повечето пъти ни ям. Например, с нощи пропуснах обяд и вечеря. И много ме болеше корема. Там много се карат и... Наказват ли ва, когато правите вино? Да, например, забраняват ни да се виждаме с близки хора или да говорим с тях по телефона. Зависи това, което най-обичаме, него ни го забраняват. Вики, я ми разкажи за бягството ти, защо избяга от дома? Тогава бяха ме набили и Джейлян след като ми каза, кажа някой ще ме набие. И тогава беше новия господин и той още не знаеше, че съм нова. И той ме пусна да изляза. И аз тогава избягах, отидох, намерих една момиче с нейните приятели и той ми даде един лев. Ме обясних и всичко, тя ми даде един лев да отида до Аспърхово. Качиха ме на рейса и аз тук до Аспърхово и отидох при една жена, дето има 4 деца. С трети момичета се познаваме от отдавна, пък малкото дете е малко. Отидох там и тя ме прие. Преди това бях се обадила на майка ми, обаче тя каза, че не може да ме прие, защото щяла да я прибере полиция. И това и после тази жена се обади на майка ми, майка ми се обади на Дарина Николова. И това и после Дарина Николова звъни на номера на тази жена и каза, че трябва да се прибира до 9 часа сутринта, иначе щяла да пусне официално писмо, че съм избягала и щяха полицията и за всяка изчежда мъртъц и изчежда кой при майка ми. А я кажу, Вики, след като избяга и след като те върнаха от дома, наказаха ли те с някакво наказание? В дома? Да, всички наказаха. Тебе с каквото наказаха за това, че си избягала? Мене не точно за това ме наказаха, ама и до някъде и за това. Мене ме наказаха да не излизам извън двора. А наказаха ли те нещо да миш коридори, туалетни? Да, с всички ти и двора трябва да купаем. И двора да купаете и да миете туалетната? Да. Коридорите? Да. Всеки ден ли ва карат да го правите това? Ами това ще го прави всяка събота неделя. Вики, ти доволна ли си от условията в дома? Не. Не? Не. Погледни в камерата и кажи какво ни ти харесва най-много тук. Ми харесва, че тук, което момиче е по-дълго, може да се прави каквото си иска, а пък това, което е ново, трябва да го тормози, докато не дойде някой друг. И не е сигурно, че ще спре да се тормози това другото ново момиче. А тук, които отговарят лелки за вас, възпитатели,
те бият ли ва? Посягат ли ви да ва бият? Не, обаче много ви се карат. Много ви се карат? Да, за най-малкото нещо ми кръщат. И е много скучно в дома. Моля? Много е скучно в дома. Искаш да се прибереш? Да. При мен? Погледни в камерата и ако искаш да се прибереш, кажи в камерата да те видят хората и да кажат. Да. Искаш да се прибереш при мен? Да. Тук не ти харесват никакви условия. Да. Има само едно момиче, което ме защитава. Това е висото на 16. А Вики, вечер някой влиза ли в стаята ви, например, като възпитател, като си легнете или момчета? Не. Възпитателя само влиза да ме види дали сме легнали всичките. Друго, какво ще ми разкажеш за тук? Ми, че не е хубаво. Че не е хубаво? Угу. Съжаляваш за грешката си и за сигнала, който го подали, нали? Да. Аз ти обещавам, че ще се боря до край за тебе, ще те взема. А ти трябва да ми обещаеш, че повече няма да правиш така. Добре. Обещаваш ли ми? Угу. Погледни нагоре. Обещаваш ли ми? Да. Хубаво, Вики. Надявам се с този клип наистина да успеем да тази, да те приберем. Какво искаш да кажи приятелката ти? Ами... Да я пуснем в кадър. Добре, чакай. Веси? Ма да даде малката. Дай малката на Чичугош. Да, те вземи малката. Сега ти разкажи как, защо сме в тебе, защо в бия, дето отрамозят, как ме дари главата в дума. Разкажи всичко за дума, какво става вътре в дума. Да, ги навела един ден и вика, че е крадец, че е лянал един ден на беда. И аз си признавам на мокрих, ама не много, нали, признавам се, аз взех за водата, ама... Я ми разкажи тук за условията за дума. Но условията са добре горе-долу, биват. Храната студена ли е на обяд? Не, за вечера, дето ви я дават. Ма ние готвят тук, нали? Не, сега хентерик. А я ми разкажи за това, дето чистите коридори, туалетни, не, дето ва карат да купайте. Ами наказаха, но защото дед биха Виктория, нали? Не наказаха, но наказаха да ви завиждат мои приятели. А вечер, вечер, защо ви позволят да излизате 8-9 часа като стане? Ами госпожа, ме позволява за цигара, ама... Аз тогава дадах от 6-7 часа и не знаех, че Виктория избяга, нали? Аз ако бях я намерила навън, ще да се я прибира вътре. И искаха да я бият, нали? Биха я, ги довела я хвана за тука, така за псата и я ударила шкафа в железен шкаф. Знам как ни е спукала главата. Искаш да кажеш, че дъщеря ми е малтретирана тук? Да. Да, леля, признавам си, аз накарах за водата, аз казах, ама то за водата е малка работа, ама за боя не е хубаво, че я бити, защото тя не е научена да се защитава с насилие. Друго тук възпитателите не еш да ми кажете да се оплачете от тях. Не, те са добри. А вчера госпожа Илин много се скара на които на киновела. Да, госпожа много се скара за Илин. Не ва бият възпитателите? Не. Да, викат, нали, ама като правим някакви нива, нали? Един път наказаха мене, защото мене е Геновела, защото Геновела се смя като свиня. И това и след влези, ма наказа, да наказа бити около 3 часа, може би, да стим. Геновела казва 1 час, а пък това беше 3 часа. Прави да стим, без да мога да бих. Това с тогава не бях, тогава тях като наказа. Друго? Нещо, което примълчавате? Не. Обещавам ви, че записа няма да излезе, никой няма да разбере, че е направен този запис. Ако има нещо, кажете сега. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Само че са желяк, малко не се разбере. Тя е детова турмози, така ли? Да. Така че ще върни на Дарина Никола и съм... А, кажете, че я казва, дете съм виждал вечерта, аз като избягам. Да, тя нали избяга. Аз се прибрах. Дек сега сходя съм где да. 3 литрове, но аз съм съм 3 литра. Всички викат, дай да пия, аз към няма. Да, но не е да пи, нали, защото дай да сме, нали. И вчера ги вечерта, ма събуждам прибра се, идва вечерта,
Бъди вика да кажем, че той е казал лошо за нея, за мене, за това. Значи наговаря и прави интриги. Да. И после вика, че ние сме видели. Вики, ти значи сега снимам само тебе. Искаш да се прибереш вкъщи и тук не ти харесва, така ли? Uh-huh. Да или не? Да. Сигурно си, че искаш да се прибереш вкъщи? Да. Yeah. Хубаво. Добре, Вики. А някой път, като дойда през седмицата, мога ли да снимам туалетната и спалнята ви? Ами... Да ме вкараш по някакъв начин да снимам? Да, може. Може? Да. Без да разбират възпитателите? Ами ще се опитам, да. Ти може да ми дариш телефона на мен и аз да казвам. Някакви здравословни проблеми имаш ли сега? Друго нямаш какво да ми се оплачеш? Ма боли малко глава. А от тук, от тях, друго имаш ли да ми се оплачеш? Не. Това е всичко, което каза, така ли? Добре, мамо. Ще се постарая да тази взема. Чу ли? Айде.